сте много добре справяте. Прекрасно. Малко ми трепери гласа. Много добре се справяте. Казвам се Силвия Димитрова, от Бургас съм и съм на 43 години. Причината беше, че имах нужда от поставяне на 2 дентални импланта поради липсващи 2 зъба. Моето лечение мина през 3 етапа. Първият етап беше консултация, диагностика и преглед пред доктор Стамболиев. На следващия етап ми изготви план за лечение. Следващата стъпка беше поставяне на импланта от доктор Стамболиев. Беше много безболезнено, бързо, в рамките на 30 минути. И след 6 месеца приключихме с поставяне на постоянна коронка. Най-силно впечатление ме направи индивидуалния подход, също така вниманието, което ми беше отделено и отговор на всички поставени от мен въпроси по повод лечението. Професионализъм, високо ниво на обслужване, модерна техника и грижа за здравето, за красива усмивка. Разбира се, ще продължавам да бъда клиент на дентална клиника 8 със сигурност. Бих ви препоръчала на мои близки и познати.